Eda bir şey de devam ediyor. Уважаеми господин ректор, уважаеми нови инженери, бакалаври и магистри випуск 2010, уважаеми преподаватели и гости, дами и господа, добре дошли на тази годишното тържество на факултета на автоматика. Днес ни напускат студентите от випуск 2010, които успешно извинеха нелекия път към своето дипломиране. Позволете ми от името на всички сърдечно ви поздравя за този огромен техен успех. Позволете ми да приветствам и другата част от представителите на преподавателите, на администрацията на факултета автоматика, които допринесиха за този успех. Разбира се, най-напред господин ректора на Техническия университет, може да разбира. Заместник деканите, доцент Долгрешов, доцент Долгрешов, ръководители катедри, професор доктор на техническите науки, професор Николов, доцент доктор Емил Галипов, доцент доктор Слава Цветков, доцент доктор Валерий Младенов, доцент доктор Михо Михов, и представители на студентския съвет, господин Николай Георгиев, секретар на Следствия съвет. Уважаеми колеги, може би сте се сблъсквали с обезпечителната мисъл, че следването и университетът не ти дават нищо друго, освен една добра библиография. Всъщност, тази библиография и умението да се оперира с нея е един голям дар, който университетът поднася. Едно придобито с вашите активни усилия наследство, което оказва посоките и резултатите от движението на човешката мисъл. Едно наследство, което несъмнено ви прави по-сигурно в избора и по-убедени в пътя ви. Колеги, за всеки човек, който е завършил университет, следването е най-хубавият период от живота. Защото университетът е един обособен свят на свобода, демокрация, либералност и академичност. Защото следването е един процес в едно удивително време пространство, в което сякаш не важи обществената гравитация. Движи се свободно, навсякъде и най-вече за себе си. Един период, в който човек се формира като личност. Период, в който човек осъзнава аристократизма на духа и се стреми да го запази. Един период, в който въпреки прокрадващите се понякога мисли, че някои неща са чудни, безинтересни, дори ненужни, продължаваш да четеш и да дискутираш, за да преумееш как да станеш по-свободен, след като доброволно си избягал от свободата си. Всъщност, университетът формира своите студенти, за да могат те по-нататък да формират него. Ето за това, колеги, университетското учене винаги е било важно. И днес то е важно. По-важно от всякога. Уважаеми колеги, следването състезание, което печелят не само първите три. Следването е маратон, печелят всички, които го завършат. Честито випускници 2010.
Вие не само дойдохте и видяхте. Вие участвахте и победихте.